Хело, здравейте хора! Днес ще бием дракона ще бием дракона. Просто ще ви такова как ще убием дракона в светът ни. Да. Да. Ако Айде, марш! Бегом! Леви, десни, седно сме в армията. Трябва да сме бързи, бегом марш! Марти! Трябва да извадим камелите. Да. Не помните участниците, Марти, представи са. Аз съм Мартин, приятно ме, обичам своята брадва на Бог. Аз съм господин Максимилиан, имам хора, шарпнес един факт, той е на Та на YouTube. Това трябва да го кътнеш от Ще видеото. го кътна. Нищо не ще кътна. Не, айде, тук има едно въжение, не знам как да го Здравейте, спомня. малки са вещества. Макси, едната камила, че... Давай, Коня, ето го не бог. О, конят, да, ти може да си на конят. Аз имам едно седло, ето. Окей, Макси, ползваш ли си акаунтите? Дето съндъците. Окей, влизат сега. Добре. Окей, хора не се такойте, това е просто акаунти да ни пазят базата, защото ако фейлнем, ние се отстъпи и вещества и да. Пускай координатите ни, вози стани, водин. Хора, аз не разбирам от координати, така че, да. Макси, бавай си аз ползвам се Къде са координатите? на първо дето survival без там. На... Окей, чакай да намеря снимката ти, къде си пака. Окей, минус 725. Давай, Ходим на ти, минус... давай, ти ни води, нещо да следваме. Ние ще следваме, ти ни води. Много внимавайте да не убиете камелите, че иначе ще ви кикна или нещо. Да. Маса съм... О, вече можете да плувите, да знаете. Що? Може да плува с мобове. Как? Опа, не, слезнах от коня. Мале, как става това? Преди потъвахме. Да. Идвай ти. Пио. Бързо. Давай, бегом марш. Хора, чакайте ме. Окей. Готов ли си? Давай, тичам. Аз съм дебела. Аз съм там. Да се надяваме, че запазихме координатите на базата. В момента тръгваме, това цялото го кътнах, да, и в момента тръгваме към Стронгхолда. Ще се видим там. Животните. Хора, трябваше да спим. Няма нищо. И сега ще умрем. Убих едно зомби. Кой ще пази камилите тези? Ще ги сложим просто. Трябва да плуваме. Използвай скок, за да си по-бърз стани. Използвай тук скок. За да не ни подгонят зомбите. Да не ни убият. Окей, на момента... Марти! Идвай към нас! Добре, Да. чакай. Супер ме пресрещна. Там сега да е това. спим веднага. Да, чакайте, че не мога да намеря. Базата. О, чакай да проверя запазих. Координати, спокойно имаме. О, трябва да ви затворя. Умрялият Вайбър ми се щупи отново. Ще ви звъна наново. Намалих си звука на Вайбъра. Стани, като стигнеш острова, стой там и чакай. Ето Макси ни следва вече. Вече съм тук. Добре. Аз съм хитър и ще използвам острова. Хора, тук няма нищо. Лагайте, дропвайте леглата. Да, Окей, чакай, Марти, стой на място. слагайте леглата, но бързо ще стигнем. А, чакай, слагайте после много легла. Аз нямам легла, затова... Макси, ти добрайн, давайте. Слагайте още легла, де. Нямам легла. Аз А, нямам. чакай. Давай, Макси, давай. Давай, Макси. Макси, давай. Разпивай се, неща. Хора, не
Нали знаете, ако умрем, ще се спалнем на спална. Да. Не, ще се спалнем тук. О, да. Сега ще щупим леглата. Ама, все още ще... да, ще се спалнем в спаун на света. Окей, чакайте да проверя. Подложим леглата до портала и ще се спалнем при портала. Окей, Аз не знам координатите към базата. имаме на базата координатите. Имаме, аз знам. Давай, качвай често Брайна. Качвай го на моя съндък. Окей, чакай, често Брайна трябва да вземе леглата. Аз тъкмо взех едното, защото едното легло беше мое тъкмо и аз го взех. Давай, качвай се често. Потегваме. Скок! Да бе, аз взимам едното. Чакайте, дайте ги на често Брайна. Едното легло е моето, защото ще ги продължа да държа. Къде ми? Ето втората Камила, къде е избягала, взех я. Къде е често Брайн? Чакай, често Брайна. Пуснах да скоча заради тъп бък. Пиу! Охо, как скокнах. Много ми харесва Камилата, как скача. Не отивайте вътре в това онова място. Да, там няма да отиваме, защото е много хубаво място. За враговете е много хубаво място. Или пък заради бамбука. Бамбука, защото аз толкова мразя бамбукът. Понякога... Още го до меме. Ще ви ползват за мене на шортове. За мене на шортове. Нали? Пълна във въздуха и стрелата падна в водата. Окей, сега още като 1500 блока. Накъде? Какво? И аз съм минавал толкова, не съм се удивявал. Аз съм минал повече от 5000 блока, когато отивах при теб на таунито, ако Около знаеш. 1500 блока и ще сме там, не са тръгнали. Аз около 5000 блока един път минах, за да стигна до там. блокове, разбира се, по тъпата вода. Да. Бум! Елате малко по-на тази линия. Време пак падна, извинявай, защото скочих във водата и той пак потъна. Готово. Просто насам. Да. Да, За да, 368 км. да, само 150 000 километра. Остров! Вау! Чакай, аз толкова Утнати е. Оле, това е било кораб. Мали, ще се застреля в главата. В него може да има подводно дишане, което не е слабо. Не намери кораба, Марти. Не знам, ама не съм сигурен. Майче е случайен. Дето Може би е Хора, лутнат. всичко остава ви. Хора, вижте, това е много красиво. Да. Да, те я растения. Дайте лутвайте. Ага, качвам се, оставете на мен. Хора, аз ще бъда... Марти, не сме... Хора, аз ще паркирам на мощчето. Има неизвестна карта и Вземи нула. И всичко. Ето. Хора, И друг съндък, дето е празен. само още 500 000 километра и ще стигнем. Още 1000 блока. Да. Айде. Какво? Село, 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 село. Село! Наистина! Човек, ходим към портала, а не съм кола. Това е изоставено село. Това е рядко. Полезни са. По-рядко е. Ма няма нищо вътре. Чакайте ме, че аз... Лутнал, бе. Помня, че бях лутнал майче едно село. Окей, пак е много странно. Вървим към портала, а намираме 3 структури. Поглед. Къде е? Кактушката, не знам. Намерихме Камила? Да. Чакай, ще я наям с кактусчета. Ще взема от тук кактус. Ендерман. О, вау, убий го. Къде е Камилата да я наям? Мале, всяко връща речка.
Ай! Сега ще се оправя. Хил ли съм? Аз го Тъпо биех. да, Няма се опитам. трябва много трябва да оправиш често време. Хора, вижте какво ще опитам. О, какво? Какво Има ако вземеш? диамант. Зомбито имаше диамантен меч в ръката си. Марти, качвай се на твоята Камила. Хора, идвайте, ще го убия до смърт. Качвай се. Айди. Хора, Ето, идват давай. зомбита. Добре. Случайно ударих Камилата, затова взех. О, набързо едначко. На тоя. О, не, бягайте, бягайте. Камилата ме следва. Аз ви аптека. Какъв е? Точно, Стигнахме, хора, здравейте, стигнахме. Някъде е тук и си имаме наш приятел Айрон Голем. Марти, Да. да кажеш нещо? Искам да кажа, че голема, знаете ли как го взех? Значи, взимам Камилата, имам въже в инвентара и си викам, айде ще взема да се опитам да го дърпам. И когато скочих с Камилата и той голема след мен полетя. И сега си тук с голема. И той трябва да ме следва. Хора, айде да стоим малко по-настрани от оригиналната локация, да не паднем в лавата, че нали в средата има лава. Да, знам, да. Ето го! Ето го! Да, хора! W! Всички! О, не, хора, трябва да си има дърво имате. W, хора, W! Да, знам. Не чупете камък. Не чупете този камък. Имам Има много да се качват или нещо. такова. Стигнахме! някой има ли едно желязо и дърво? Имам, ейте си пет желязо. Имам едно дърво. Трябва ми 5 дърво. W! Макси, всички уга-буга. Уга, буга, ние сме богове. Уга, буга, ние сме богове. Окей. Довеждай често, Брайна. Довеждай често, Брайна. Хора, W! Чакай да направим. Хора, W! Стойте тук. Стойте тук, стойте тук. О, велик портал. Майко Хора, трябва да построите тук, че на много малко хелф и може да умре. снимам! Да, той снима в момента и аз снимам. Сега ще бием Ендър Дракон. Сега, хора, готови ли сте На за три. нашия ритуал? Значи, Уга, когато уга. кажа 10 път уга-буга, Макс си слага. Чуйте. А, кой слага? Защото аз имам тук. Сякой като ми бъгна шифта. Няма да клакам аз. Хора, слагам. Ой! Не зареждане на терена, зареждане. Мали хора, в край сме. Хванайте. Хора, да! Хора, колко кристали сме щупили? Стани, не забравя. Дали си не спам, пой? Най-важна стъпка. Ступих кристал, ступих. Ще го убием! Ще убием дракона! Без да искам влезнах преди да взема XP-то или нещо. Чакай, сега как да дойда? Ето го и... О, тук съм. Върнах се. Чакай, Марти. Ето, сложих факла, мисля. Идвам, телепортирам се. Дай ми яйцето. Чакайте. Марти, вземи че имам това. Дайте и аз. Колко яйце! Макси, взимай ачивмента. Красивата светлина. О, чакай, Вижте малкото нещо. красиво бе. Да, W! красива. Хора, искам само да кажа да вярвате в Майнкрафт и да не се отказвате, защото когато не се Вие отказвате, играем на този сервер от 3 месеца. играем този И не сервер от 3 се